just to show you how it's here at Gold of 2014. We lived a beautiful life in the dream. Let me show you. София, сега ще ли се караш под ноция? Ето Криси работи тук. Там сме прострели. Соларна батерия, бате, енергийка вътре, има всичко. Много бързи колела, бегачи. И гледай какво става тук са. Поканки. Фактически, нали, да се знае какво става. След малко ще ви занесем на по-близо, но сега не мога, защото много ме мърси. Фактически. Айде, ще се видим след малко. Чао, пичо. Целувки.